Здравейте YouTube, аз съм Munji Gaming, тук с мене Рейс. И днес мислиме да снимаме първи епизод на нашия survival, който мисля да живеем в саваните някъде, къде е там на върха. И аз съм гладен като някой мизерник. Най-малко cobblestone бе, гейм. Чуш ли бе, ей? Какво искаш? Най-малко да кола. Къде ще оцеляваме сега? Къде мислиш да правим? И аз викам вътре в това да е за... Вътре ще има нове в пещера. За начало. Печка... Аре, ей там на върха. После. Ама там ще оцеляваме. Спокойно, после се преместим там. Слагай после храната, като си... Добре, манджа. Манджа. Не искаш ли манджа? След хубаво. Ева да съберем малко дарби. И си сетне и аз хубавото. Окей. Чупи розички да си направим ферма за овце. Къ. Аз тук чакам манджата. Манджа. Хубава манджа. Да, монирайте са. Имаш ли тук храна, бе? Откъде ми имаме една паржула са? Дай га, бе, да ги изпечем. Ама тая е такава, бе, от крава. Нищо, дай га да ги изпечем. Аз взех останалите. Служи га се пече. Дай ми манджата, бе. На ти една пажула и си Да, наша ме не яде, да знаеш. измиси тази кравешката и аз имам две свински, ти една кравешка, една говежда и една свинска. Фу, крипа. Не. Съна, бе, бич. Ей, тапанар, грамнали, бе. Да, споко. Кавастон счупи. Ей, тука, ей. Кул. Ойку! Help! Къде си, бе, келеш? Help! Вътре в пещера. Има два скелета. Кара се навираш там, бе. Има два скелета. Не харесва. Въй. Кул. Ай ми хелпнеш. Бегай, бе, не мога са. И един уби другия. Оу, е. Лека бро. Уби. Тъй. Но няма други изненади. Сега... Дай голям пещера, бе, идвай. Изчезвай тук. И тупо голям пещера, бе. Кому е интересно? Ами не знам, може да има диаманти с железо. Бегай от така, е. Какво, не искаш ли диаманта на бъде? Диаманта на Бруни от първия ти. Помага тук е малко крафтинг тейбъл, аз правя крафтинг тейбъл. Да. Нека иска телепорт. Да, не му приеме на туз. Пиди раз. Ще ми бе. Тук мисля е така да направим строй. На връхчето искам да оцеляваме. Много макифи да оцеляваме тъй на връхчетата. Мали! Така дисейвам чата, тъй като виждаме много мръсни работи, които не са за деца под 5 години. Аз съм под 5. Уй, служих ти този време. Ама аз съм под 5 годинки. Добре, хубаво, изключих си шибания чат, който ми Аз даже съм ми по 5 лагваше. годинки и си гледам. Аз съм по 5 години и пишем чат. Майка, тук той дърво е яко. Аз- Къде ми е лопатата? Аз съм в пещерата. Ела ми хелпнеш за стълбичките. Тут ли сега стоим в пещерата за Келеш. детенца? Кажи ма, Кирешко. Аз си виждам дека. Ай! Лук! Букук? Ама копирай. Защо бе? Ей ти за кеф. Ай! Мали! Джони Деп! Е, че искам да ти кажа нещо. Врата мотко сами. Примерно... Говори по-силно, че нищо. Намерих дънжън на зомбита. Да, бе. Не се базикам. Верно. Да, глупости. Има и Да, два честа. верно. Тъпа се да видиш. Бегай, бе, да умра. Верно ли? Чакай. 2 седла, 2 айрон, кофа. Чакай, бе, приеми, бе! Чакай. Не ми ги казвай преди, трябва да ги покажа първо. Аз вече ги взех, бе. Какъв този чест, бе? Променена.
Взимай го, то се реда. Петъкче. Не, това си е обикновен чест. Това е съвътъкче. Взимай мукито. Чакай малко. Виждаш се ти, съвътъкче. Пичове, за много ред, за първ път ни се случва в първия епизод да намерим Денджън. Денджен. На мен не ми се е случвало. Мен ми се всъщност... Аз много редко намирам Мен ми Денджън. се, мен ми се е случило това, докато снимам първи епизод, мисля, че 2 пъти. Само. А пък не снимам още толкова пъти. Двойно. Имам късмет с Денджъните. Аз съм голям. Тук трябва да си направим ексит ферма. А искаш ли да напием ексива и машина? Не, ти лук ли си? Защо? Да, бе, да. Затова е за пещерите да виждаме. Аз не искам ти. Искам да напоеме моб фема, човек. До света аз пъл. Така. Може да си напоем малко факли тук. Fuck is this of мамка му дееба. О, зомби. Трябва да шибна един крафтинг. Ти иначе... Сега да кажа ли какво взех? Често. Значи, 3 седла, 3 неймтага, 2 кофи, 3 айрон, Не им таго си взел. 3 стринг, да. Трябва да търсим кунчета. Знам, имаме и вече и такова. Ама бъвани никакви не имаш. Не ми копай айрон, бе. Ще направиш хосама. Ти мислиш ли, бе? Хосама не се крафтва. Абе аз искам да си направя броня, бе. Ще правя на миризливия кон броня, може. Защо па не? Да, бе, да, ще си харча айрона за нищо. Той не може да се появи. Долу. Тогава си кажа. Само... Вуй, омъка, бе. Че искам да те... ние ще правим ли тук такова? Ще правим ли това, бе? Че съм избегал от дома. Ма ти си малко. Ела събираме малко дърво. Тук ще го запазя. Тук според мен има по-яки работи. Аз да се сетих. То зомби спрано, ние ще го правим ли на XP ферма, бе? Да, но по-натам не са. Окей. Защото не изисква много материали, единственото. Чакай да те питам, ти искаш ли да го направим, като стигна до толкова зомбита, че като ги убиш да ти струва 30 левел, така да ти светва една лампа, искаш ли? Как искаш? Тук дават случайно. Ми помага. Трябва още един левел обаче да махнем. Тук ще мисля да правим къща. Окей, да маним още един левел. Защо, бе? Така, по-гладко ще стане. Чакай се. Обаче място ще се... Иначе това с тази граса е много по-яко. Аз искам такъв дърт, дето ми в смисъл не стана грасбол. Да, ма той е само creative item. На тука мисля по-нататъчните епизоди. Там да си направим една пътека. Човек, ти не си... Мале, човек, кажи ми, че не си отварял, не си такъв F3. Не. Окей, защото ако покажеш координатите, ставаше лошо. Аз няма да дам IP на този сервер, ти мърси. Защо? Да, бе, ще дам IP къв зор, като ние снимаме с тук зор. Нищо. Защо? Не. Беге, няма да дам сервер. Окей. За сега няма, дай ми. По-нататък може. Имаш ли някаква идея тук за барака? Да. Не знам. Обаче граса тук ме много кефи, като в дезерта е. Мене много мръзна листата как изглеждат. Да, бе, някакви сахнали, някакво... Да. Не го махай той дърво, бе, има... Що? Ще да е кути. Да. Така, взимай това. Имаш ли айран някакъв? Човек да я сложим един чест, бе. Не са, бе, аз имам... Човек, инче, виж как е двойния чест. Но як, нали? Да, бе, като подарък си го направи. Да, това е Чакай, закон. бе, не го слагай тук, сложи го някъде. Реално заедно. Не, тук. Тук са айтемите от... Не, бе, за какво го щупи? Не тук, бе. Къде?